веднага на бунището за отпадъчни звезди да се търкулят у най-вресливата комсомолка Петя Бойклива и врачанския падарин Емил Каменов. Значи, нема да ми казваш, че съм от Враца, оти аз съм от Монтана. Оти ще те удара, ще те мана и ще те пребия. Ще те мана от този свят. Ей, бутур такъв! Да мислиш, че ме интересува от кой северозападнал град точно се пръкнал, бе! Човек, нидей да надигаш много, чаш сляза и тъй ще плюща! Май, брадър, здравей, само че трябва да знаеш, че аз пия лекарства за аритмия, мъждене, ишия, слумбаго, заушка, цистит, киста, мигрена, кокоши трън на лявото око, червен вятър, синя пъпка, подагра, едра, дребна шарка, имам и простата, която алармира и не мога да спия, май, брадър, така че не мога много време да издържа на този от мен, нали, разбираш? Моля се. Ма голема развалина се оказа има. Направо викайте ли найка или бърза помощ? Аз знам, че моите фенове ще се активизират. Бре, защо не я оставиш един ден тук да видим, нали няма да се скърши тази пустата да го... Тъй, сякаш знаеш много плямпаво, ще седиш и ще я пазиш тая кукумявка, да вземи наистина да фърли топа. И за да ви още по-голяма мъката, ще си издокарани всеки с дрехи пета употреба. Какво е това? Какво е това? И какво гледаш ти, дей като колорадски бръмбър, чипс, бе, да му майката, като някой по-бъл нема стане с това да те мъждрамуляко да те нещата смотана. Защо човек нямам лекарство, разбираш ли аз? Как ще живее така? И сега умрям, май, брада. Значи, понеже много ми скапахче настроението, искам изстрадата певица да ми изпищи най-известната си песен. Пищене, почни! О, баба ми е фаталната жена, просто жена на всички времена. Абе, мани тази песен, молим ти се, мани. Абе, от толкова песни по земята, па се за тази песен би се фана, бе, да му мъждрамуляко смешен, да му... Моля те, бай, брада. Умолявам се, човече, свършиха ми хапчетата. Вика и линейка, готово мъртва съм. Не мога да падам, Дали Петя ще се окаже фаталната жена с Деймо мъждрамулика, ще разберем веднага с нашата реклама. Ето ни отново след рекламите! За да видим кое ще свърши първо, хапчетата на Петя или нервите на Емо. Ай, брата, един гол! Не ми казвай! С нея съм спечелила над 42 конкурса, бай, брада. Един път в полски тръмбез, даже когато ма ще фана и тебе и баба ти ще ви утре по извете, не ме прекъсва, имаше прецедент. От 12 юлите, 17 изпълниха моето парче. Ама млъкни, ма! Леле, абе, ти стръпнах от това, бе, леле, абе, дайте малко някаква сръбска музика, бе, млъкни с това такова, бе. Значи, гледай се как ще извада чорапа без да си свалям обущата, гледай са. И ти ги застъквам до гърлото ти на чорапа с цялата естрада да... Пане да манете тая естрада, бе. Абе, пушите. Бойовнева! Спри с тез хапови, ма! Кукумявко! Нали риза? От турски са пуши заприличаш, ма! Значи отсъклила са, като бурчирала гугутка! Аз като не пея, мъжденето ми се засилва. Сърцето ми бие в ритъма на моята музика. Затова не трябва да спирам да пея. Баба ми е фаталната жена, просто жена на всички времена. Просто жена на всички! Ей, мане! Напукаха ми с стъклата и печите от вас, бе! Рециклираните съзвездия! Значи, отивам да ми слагат четвъртото път! Цяло чудо е, че Емо не скъса... Ти си такова. Цяло чудо е, че Емо не скъса певецо на Петя. Баба ми е фаталната жена.